Здравейте хора, съм Акох. Това е моя втори клип в този канал. Това ще е една поредица на World of Warcraft. Това клип ще е една поредица на World of Warcraft, която ще продължи. Сега първо искам да се направя герой. С този герой, който ще направя сега, ще играя само като снимам, да ви е по-интересно. Искам всички да се учим за World of Warcraft, да не може да изпълните някакъв квест, да може да погледнете тук. И просто да е интересно и забавно. Сега ще направя ето Драни и там като така. Не съм го играл него. Ще го направим да е мъж. Ще се да го направя сега. Хънтър съм играл. Топаварлок не може. Шаман може да го направя. Да, да го направим шаман. Скин кора му. Видим. Да го направим сега. Очерничък ли го направим? Или си беше? Окей. Те повече макив, те ще го направим. Лицето му. Кояко. Това мисля. Това ще е. Косата му. Тук като променяш косата се променя и това. Това е голова. Тук е една коса. Сега го направим или е такъв, или е такъв. Ще го направим и такъв. И ръкора му такъв да остане. Чува съм ли е това? Да, така ще го направим. Facial hair е никакъв. И ми ще го кръстим. Ще нещо рандом просто. Това ми дойде първо. Това ми дойде първото име на ум. Добре. Шаман. Драни. Значи сега никога не съм играл с такъв тип герой, с шаман или драни. Просто искам да правим нещо ново и да го запиша. Пред мен ще е интересна тази поредица. Значи не съм голям играч на World of Warcraft, имам пред играя си, но... Empowered by the holy light and the undying strength of their convictions, the Draenei led the charge against the demonic Burning Legion in Outland. Now, with the Legion's defeat, they have completed the desperate mission that first brought them to Azeroth. Though some Draenei were sent back to Outland to revitalize their former civilization, the majority have vowed to remain and uphold their sacred commitment to the Alliance. Driven by a powerful vision, the immortal prophet Velen believes that a great war between the darkness and the light is fast approaching, and that Azeroth will be its principal battleground. As one of Velen's chosen, you must stand bravely before the shadow and ensure that your people are ready for the war to come.
Arcanon Poros. Safe journey. Ще оставя линк долу в описанието за тази програма. Ще не съм окей. Тя позволи на, което е хубаво, позволи от World of Warcraft. Good fortune. Favor the road traveled by few. Dionys Akar. Шаман Люган съм играл. Това е съвпо. Също трябва да ги луди. Иначе, както казах, не съм голям играч на World of Warcraft. Винаги на акаунта ми е 35 лева. Играта си ми е кефи. Яка е играта? Значи още колко трябва? Още 3. Точка група всичките. Значи, шамана може да, мисля, че може да бъде хилър или дим хилър. Аз не знам кое ще съм после. Като стане 10 лева ще се избера. Мисля, ще им говорим с топчага. Надявам се да направя по-много дълъг. The Legion's end draws near. Blessings upon your family. The Naru have not forgotten us. Remember the lessons of the past. Dionys Akar. Hello, stranger. You'll come back sometime. Blessings upon you. Crona Kai Christor. Do not lose faith. Там някакъв викаш. Хубавото, че нападат в начало моите да се върши. Трябва ли това да направим? Трябва да убием. Сега да не само така и убием. Трябва да убием само.
чак сега да вдъгна. Значи в този канал, така да ви кажа, факт, че може да очаквате различни поредици, ревюта на игри. Също така giveaway от време на време. Значи ако стигнем 50 subscribera, някога ако стигнем 50 subscribera, ще направя giveaway на PlayStation 3 игри. Тоест, сега не ми трябва тия игри, защото просто избивам се чувства. Така да кажа, че не ми трябва тия игри. Защото просто я погледнах конзолата към PlayStation 4 и просто ще я купува. Съм че не трябва да останем този канал 50 subscribera. Имаме ли да едва ли ще е скоро. Тогава ще опитам да качвам на седмица по няколко клипа. Защото все пак трябва да ходя на училище и някакви такива. Ма бързо да мързи да качвам тези. Ревюта на игри. Тия нападат. И още не знам чай не знам пък. Компликация от това. Лич левел 3. Ще трябва съм левел 3. Само се разцъкваше маш от го разцъквам в Харстон, там маки. Цял странното е, че почнах първо да играя Харстон, а не World of Warcraft. Са играли World of Warcraft първо. И там са залюбили Харстон. Аз според. Харстон след. Добре, че да убием още няколко чудовища да стане level 3. Дори сега после ще го правя. Значи пак да не забравя да сложа това линк. Защото това много помага. Между да търсите в интернет някакви отговори, някакви такива, просто си пишете там, за да знаете точно какво направите и да идите. Good fortune. Blessings upon your family. Добре, Рич левел 3. Ето. Трябва да пак съм правил още. Значи какво прави това? Опрем върху ето. И трябва пак да се върху тия купли. Те къде са? Защото ми показва един местал. Пока не дадим още в Advance и да видим Survivor.
интересно стало после, как ты не... А, это сигурно. Опа, не так. Сейчас чакаем. Секунду. Съжалявам, че чувам така тихо. Капания микрофон. И от букс дали, не знам от какво е. Ще чуят микрофона, не? Трябва да си го увелича. Трябва ли вътре? Да се накаля това. What you need, friend. Live another day. Ще я говоря с някакви така. Kronakai Christor! Good fortune, blessings upon your family. Няма значение какъв е това. Значи, какво трябва да направим тук? Че има тук, дали го има това? Има ли го защо? Да, ето. Какво? Ага, значи е това. Ще направим първо. Ще му ударим да се го направите. Тия пак няма да. Click corrupted floor. Эти ли? Click corrupted floor. Нет, не corrupted floor. Или това е. А, трябва да убием те и да съберем их от тях. Вот. Только, кстати. Вот только учили. Чего здесь? Следующий. Сколько трат? Ох, сейчас. Я как самый знал, сколько времени написал. Там курица за проводи.
500 лева мога да стане. Не знам сколько да го спомням. То отлично. Отлично. Вижте. Какво? Чакай, димичка го вкарам. О, това нещо е отлично. Може... Те ще му да върви под земята и го вкарам. Ама странното е ония се е гличнал. Чай да го видим. Какво ще се става? Това е мълтъче. Значи ако се цъка World of Warcraft, пулсара може да се я прочита за 30 лева с няколко експанжена, с всичките експанжени без най-новия, което е много добра сделка. Аз там си я купих и ви дава една голяма книга, един гайд. Цяло чала. Защото преди един експанжен, който го има в играта сега, Мистер Пандария нещо такова, преди няколко месеца струваше 30 лева. Сега тук какво трябва да направим? Сега тук трябва да спасим някакъв сървайвър вече. Ма къде? Не види. Сиева трейнер сървайвър. Какво ще? Добре, сега не се занимавам с това прошира. Не, ето го, това горе ме тук. Не съм сега. Чакай да се премести това. Абе, съдиш. Добре, как ли е? Ти се мислиш, ама... Хубаво те, чай. Ма не е тук матрас. Теше. Кой ли вас? Трети ли вас? Тук кой ли вас? Тут трети. Така. Цяло няма сигурно повече. 6 лева. И ако ще имаше някакъв 100 лева, да сега показвате всичките си драковете, всичките си тях ще ходи 15 000 армор. Има един хелмет пред хората. Той аз бих правил, те ама. Greetings, friend. Seek the path of the light. Greetings, friend. Favor the road traveled by few. Хубаво, ще изпълним още някакъв квест. И ще спирам този клип. Значи тук кръв.
тия трябва или земя, който трябва да направим, да. Сложно. Три от тия трябва да... Аз толкова ще стане. Четвърти лево. Как не мога, пак стане нещо. Чакайте, тук няма ли някаква поща? Тук... Тария. Едва ли ще има? Да, едва ли ще има всъщност. Защото дори не играта на основна сградата. Ама видях много зелени нататък, къде бях. Толкова се остава. Blessings upon you. Safe journey. Сейчас мы идем на картинку. Музыку. Не, хорошо. Бак речь. И мы слетали. След това епизода, ако ви е харесал, лайкните го, ако искате още такива епизоди, сабскрайбните. Определено ще правя още, независимо дали има малко хора, които ме гледат или много хора, които ме гледат. Ще продължавам да правя. И да, това е от мен. Чао, чао.